10 стъпки рязко да ти порасне коса. Първа стъпка. Правим плитки на нейната коса. Тази коса тук ще я слагаме. Това са 6 пакета. Разделени, опръскани. Това е много хубавичко, обаче вече свърши. Подходящо за такива плитки. И внимавайте, като го пръскате по земята, много после се хлъзга и не можете да стъпвате. Препоръчвам. Пръснати са в момента и така стоят разделени и няма да стават рошеви. Сложих ми хавлия, за да може хавлията да попие това мазното, където от олиото. Слагаме кичурите. Пееме се, забавляваме. Това е стъпка също. Похапваме си грозде. Следваща стъпка, продължаваме с кичурите. Пушим една цигара. Предварителна стъпка. Нейните плитки са прихванати с игла и конец на тела. От скучното ежедневие до опушени лешникови кадрици Ариел, готова за екзотично бягство. Понякога ти трябва само едно превъплъщение, за да изключиш реалността и да включиш приключенията. Това е нейният старт към по-вълнуващ живот. И последната стъпка, да отрежем връхчетата, където стърчат ето тези тук. Може направо и с този инструмент.